Nuevamente. La pioggia droga fuma mi segue di la pioggia droga fuma mi segue di fuori e un droga fuori cazzurà aspetta se nuova non me ne sgustà Thank you.
нищо ми страх, ще живее сърцето ми. Душата ми къде, света ми се стопи, живота ми гори. Ти вещица е ми ги открадна. Нищо ми страх, ще живее сърцето ми. Душата ми къде, света ми се стопи, живота ми гори. Ти вещица е ми ги открадна. Жена, как бабка моя, и ставит.
Let's go!
се Мартин Трантев, акордеонист от Стара Загора, Илда Свелиева и Бисера на Добруджа, Камелия Койчева, тяхната певица. Аплодисменти! Thank you.
сега, докато отново пренаредим сцената. На сцената отново ще излезе момичето, което обяви този блок и ги направи прехода. Антония Петрова, която ще ни изпее «Учителко, целувам ти ръка и забирай рай». Thank you.
Не си измисляй правила.
Искам да си, че няма втрога. Искам
И да ви кажа, че имаме една инициатива. Събираме книги, или по-точно да ви молим за пари, за да купим книги. Нещо, което ще остане за библиотеката на Народно читалище Свети Климент Охридски. Искам да ви представя Камелия Койчева, Антония Петрова, Мартин Трандев и Илда Салиева. Аплодисменти! Назад, назад, назад.
Ние ви благодарим. Аплодисменти за тази дама, тя е художник и фотограф. И никога не е пропустила мой концерт, когато аз запомня на всичките си 28 години. Колко ти прилича? Това беше избрана. Благодаря ти. Шумът на много хора, от усата и умора, към съня си тръгвам и мълча. Сред перарака си птици, сред безброй висящи жици, ще намеря своята врата. Има и балони, има и за големите. Аз ви благодаря.